В неделя 150, както съобщихме по-рано, уважаеми слушатели, президентът Румен Радев прие поканата ни за разговор и е гост в студиото на Българското национално радио и Хоризонт. Ще отговаря на нашите и на вашите въпроси, тъй като в дните след анонса на това интервю получихме много въпроси, а оказва се и предишните участници в предаването също имат въпроси към вас. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Господин президент, да започнем смело от това, което попита представители на ГЕРБ преди малко. Кой носи отговорност за служебното правителство? Кой ви препоръча министрите, които назначихте в кабинета? А кой представител на ГЕРБ, да знам все пак, понеже нямах възможност член, да Тома Биков. Господин Биков е известен с твърде динамичните си позиции, които зависят от това все пак кой е на власт. Но да, разбира се, че президентът носи отговорност за назначаването на служебното правителство. Така е по Конституция. И аз не бягам в никакъв случай от тази отговорност. Напротив, винаги съм се водил от критериите за компетентност, почтенност, професионализъм и най-вече отговорност към бъдещето на България. Това съм търсил, когато съм подбирал министри, без оглед на техните политически пристрастия и все пак хора мотивирани. Знаете, че времената са предизвикателни, страхът все още не е отхлабил своя обръч и трудно хора се решават да вземат такава позиция точно сега. Тя натоварна с много отговорност, все още отишлата си съвсем скоро власт разполага с всички механизми. И финансови, и властови все още, защото институциите, знаем цялата администрация, тя беше години наред назначавана от тази власт. Но въпреки това, да, има хора, които могат да застанат с своето лице, със своята биография и да поемат тази отговорност. И аз искам в вашето студио да им благодаря за това. Вие им благодарихте за куража и когато ги представихте пред обществото. Означава ли, че това е А отбора на вашия избор? Или както се говореше в политическите кулоари, доста хора са ви отказали? Мога да кажа, че това са хора, които приеха с готовност да изпълняват тази мисия. Повечето от тези хора съм работил с тях по един или друг начин. Познавам техните качества, познавам техните постижения, техният професионализъм. Между другото, някои от тях са и обществено известни. Вие също имате представа за тях. Така че за мен най-важното е да постигна един баланс между професионализъм, между отдаденост, отговорност и разбира се, както обявих и при тяхното представяне, това е един кабинет на демократичното единодействие. Това е, ако щете, един модел за излизане от тази безпътица, в която се намира в момента България. 45-то Народно събрание много ясно показа, че ние сме в тази политическа безпътица. И този модел хора вътре, независимо дали имат пристрастие към левицата, дали са безпартийни, център, десница, да се обединят, да надмогнат своите различия, да надмогнат червените линии на разделение и да покажат, че могат да работят заедно в името на България. Много анализатори видяха в формулата на това служебно правителство една по-дълготрайна управленска конструкция. Готвите ли се за по-дългосрочно управление на този кабинет, каквато възможност съществува при положение, че и следващото Народно събрание не излъчи стабилно управление? Или пък това е базата на политическата подкрепа, която ще търсите при кандидатирането си за втори президентски мандат? Първо не искам да мисля, че ще отидем на трети парламентарни избори тази година. И аз се надявам партиите да проявят и благоразумие, и отговорност. И след следващите избори в рамките на следващия парламент те да стават правителство. Не е добре България да отива от избор в избор и най-важното да нямаме парламент. България е парламентарна република. Тя се крепи на парламента като основен държавен орган,
който не само има законодателни функции, който контролира изпълнителната власт. Една функция, която беше отслабена значително през годините управлението на господин Борисов. Така че много е важно да имаме правителство. А доколкото служебният кабинет може по някакъв начин да се впише в едно бъдеще управление, аз го посочвам като модел възможен за изход от кризата, в която се намираме в момента. Но това, което се случи в 45-тият парламент, е урок за всички партии в навечерието на новата предизборна кампания. Всъщност, не давате ли ви урок на политическите партии за онова, което те не събраха сили да сторят в 45-тия парламент? С това служебно правителство ви им давате една форма, им казвате, това е възможно и е разумно за България в момента. Не само аз. Всички министри, които вземат участие в това правителство, дават този урок. И аз много ще се радвам, въпреки както виждате всички заложени потенциални бомби под това правителство, които са така на дистанционно управление, аз силно се надявам, че те ще успеят. Най-вече за да могат да покажат, че този модел има перспектива, че това е един изход, към който ние трябва да се стремим. Какво имате предвид, като казвате, че под това правителство са заложени бомби? Проблема с персоналните назначения и рокадите или факта, че администрацията, с която ще работят по ведомствата, е дългогодишно изграждана от ГЕРБ. Научихме даже за такива едни спешни трансформации, заместник министри, преназначавани в последните дни на кабинета като директори на дирекции, специално за екоминистерството. Имаше такъв пример, но предполагам, че подобна практика съществува и другаде. Да, това са видими примери за всички, но да ви дам най-очевидните. И това е, че правителството, отишлото се правителство, отказа да внесе актуализация на бюджета в Народното събрание и по този начин върза ръцете на служебното правителство. Вие виждате колко много социални проблеми са натрупани. Как трябва да има средства и за пенсионери да бъдат подкрепени в най-тежкия момент, и за медицинските работници, и за здравна превенция, и за бизнеса. В момента този кабинет е свързан на ръце. Той трябва да върши огромна по обем работа, да проучва, да анализира, да търси възможности. Това допълнително го натоварва. По какъв начин той може да отговори на тези изисквани очаквания на обществото? Виждате, че отишлото си управление абдикира от една изключително важна задача за бъдещето на България, да депозира неговият план за възстановяване и устойчивост в Европейския съюз. И по този начин отново да постави служебният кабинет в една изключително трудна ситуация. Защото това е план, разработван почти година от всички дирекции по министерства, отговорни по оперативни програми, от един голям екип към Министерския съвет, с много секретна информация, която не бе достъпна на обществеността, с дълга комуникация с Брюксел и забележки от там, които също не са достъпни на обществеността. И сега, само в рамките на дни, това всичкото трябва да се смели, да се анализира и да се вземе тежкото решение. Ще се внася ли в този вид? По този начин всички пасиви на този план да се хвърлят върху служебното правителство или ще се търси начин той да бъде актуализиран. Това в момента се анализира, но има мобилизиран достатъчно експертен капацитет. И аз вярвам, че правителството ще се справи и с тази задача. Оставете то да вземе автономното решение за това по кой път да се върви, защото включително в неделя 150 в предишни предавания сме разговаряли с много наши и чужди експерти и всички смятат, че не трябва да се губи време, а плана може да бъде редактиран и в ход след внасянето му, което обаче ще даде възможност на България вече да усвоява средства, особено в онази част за възстановяване след корона кризата. Кои средства да усвоява България? От друга страна, 13%. Планът беше толкова критикуван, че не знам дали да го внасяме, ако самите ние не го харесваме. Разбира се, че не трябва да се отрича категорично. Това е труда на много експерти от всички министерства. Това е труд на професионалисти и той трябва да се уважава.
Естествено, че има много стойностни проекти в този план, но той трябва да се гледа в неговата цялост. Да, най-заинтересовани са, разбира се, и аз знам и кметовете, но редица общини чакат тези 13% тази година за санирането. Но нека, както казах, да обменим няколко мисли за плана в цялост и неговите приоритети. Категорично санирането е една полезна програма, но тя далеч не е справедлива. Какво им предвид? Ако всяка година отделяме по 1 милиард за саниране, вие виждали ли сте изчисления на експерти, кога всеки български дом ще бъде саниран? Не, не съм виждала такива изчисления, но съм виждала санирани блокове при първата буря и силен вятър да се разпукват по шевовете, така да заложеното, кажем. Да, има такива, но има и качествено направени. Аз съм далеч от мисълта, че трябва да подлагаме на критика всички санирани блокове, но същността на тази програма, която възникна, беше да укрепи конструкцията отвътре. Вие знаете състоянието на нашите панелни блокове, кога вече те излизат от експлоатационна годност и това беше голямата цел. Отвътре да се укрепят. Но се абдикира от тази цел и се отиде на външното опаковане. Но да се върнем на разчетите. Ако ние с вас плащаме от нашите пари, ако всички европейски граждани плащат от своите пари, даваме по 1 милиард, след около 40 до 50 години всеки български дом ще бъде саниран. Вие виждате, че много хора няма да дочакат това. С това казвам, че тази програма, да, тя е полезна, но не е справедлива и трябва да се отнасяме с внимание към тези приоритети. Искам да направя веднага съпоставката. А точно предизвикайки тези приоритети, в един много кратък прозорец за обществено обсъждане, който бе даден ноември, аз веднага мобилизирах един екип в президентството, включително участвах и част от министрите, които сега съм назначил, за алтернативи, да се покаже какво друго може да се направи, освен предложеното. И по ясни критерии. За мен критериите трябва да бъдат следните. Да се отива към модернизация на страната, не към освояване на средства. Модернизация базирана на съвременни водещи световни технологии. Да има всеобхватност на гражданите и на бизнеса. Да има инвестиции в човешки капитал с насоченост най-вече образование и здравеопазване. И най-вече тези инвестиции да водят към много по-висок икономически растеж, да създават такива предпоставки. Какво се получава? Давам ви алтернатива. Предложихме един от проектите за така наречената спешна медицинска помощ по въздуха, ХЕМС. С пълна разработка, пълни разчети. И тук важното е не просто хората си мислят за катастрофи и планински спасявания. Не. Хиляди българи всяка година умират от инфаркти и инсулти за това, че не може да им бъде оказана помощ в този така наречен златен първи час. Защото няма с какво те да пристигнат до компетентния медицински център. А ние имаме центрове на много високо ниво в медицинско отношение. Но няма как хората да стигнат. Представете си отдалечени планински райони. Всяка година хиляди хора го има. И защо този проект не се прие? То е 80 милиона лева. Може би защото вие го предлагате. Иначе правителството поне няколко пъти повдигало въпроса за закупуването на медицински хеликоптери. Тук е въпрос на приоритет. Аз искам да ви дам, сещам сега в момента отход, но когато бях командир на военно-въздушните сили, имахме такъв случай, имаше обилен снеговалеж, който откъсна целите Родопи от всякаква комуникация. Транспортния предвид. И тогава имаше в едно от мехалите родилка в критично състояние. Нямаше как да стигне до нея. И изпратихме вертолет Кугър с спасителен екип, но и вертолета не можеше да кацне. Толкова дебел беше снега. Той е тежък вертолет, ще затъне. Тогава спасителят се спусна с въже, така наречената лебедка, отиде и убеди тази жена. Вие може да се представите какво означава за нея под този рев на витлата, завихрения сняг, шум, тя да бъде качена на голяма височина на една носилка. И спасителят заедно с нея се закачи на въжето и я качи горе. Защо ви казвам този случай? Защото след раждането тази жена кръсти своето дете на името на спасителя, който слезе заедно с нея и се каче заедно с нея. Това какво говори? Че ние излизаме далеч извън хоризонта на чисто някакви практически дейности.
силата на едно управление се дължи на най-вече на доверието на гражданите. Ето такива случаи убеждават българските граждани, че има държава и че държавата мисли за тях. Затова и за този проект трябва да се мисли. Възможно най-рано, аз очаквам служебният кабинет не само да мисли, но дори да сформира ядро, малко ядро на бъдещото ръководство на една така структура. Защото нали не вярваме, че доставяйки вертолетите, веднага ще почне да оперират. Ние имахме вертолети, които, ако си спомняте, собственика продаде поради липсата на заетост. Това е абсурдно. За да имаме такова спасение, да се покрие първия час, тези вертолети оперират с радиус около 80 км. Това означава локации, базирани в цялата страна. Това означава определене на логистика, взаимодействие с Министерството на здравеопазването. Това означава нормативни промени, законови, и то много ясни. Това означава подбор и пращане на обучение на хора по сериозни стандарти. И това е една огромна по обем дейност, която ние трябва да започнем сега да я вършим, за да може след година-две, когато дойдат тези вертолети, ние да можем веднага да почнем да действаме. Още един пример само да ви дам, понеже заговорихме за този план. Предложихме нещо друго. Център за наблюдение, координация и управление. Защо? Представете си една нова хубава сграда с големи екрани, модерни компютри, която получава в реално време информация от космоса, която се обработва по съответно необходимия софтуер. Защо го казвам? Защото няколко пъти в денонощия над нас преминават спътници, към които ние имаме достъп и можем да използваме тази информация. Представете си как ще получим моментално достъп и наблюдение върху всички водни запаси на страната, реки, язовири, работа на ВЕЦ-ове, върху цялата екологична картина, замърсяване на въздух, на води, на почва, незаконни строежи в защитени територии, варварско изсичане на нашите гори, урбанизация, състояние на транспорта, реално време. Представете си как всяко министерство има излъчени хора и се носи денонощно дежурство и тези хора подават информация по определени от министерствата критерии. Това означава прозрачност и ефективност на управление. А не когато политиците излизат от трибуната на Народното събрание и после хвърлят лозунги в предизборни кампании, искаме чист въздух, чиста вода, чиста земя. Разбрахме, намек. Трябва, ако си политик, който наистина мисли за това, ти трябва да предложиш и организация, и решение. И това го има не само в България. За да дам пример колко драстично сме изостанали, наскоро имах среща с отговорника на Световната банка за България, който идваше от Латинска Америка. И когато говорихме по тези проекти, той сподели следното ми. Да знаете, че и в Коста-Рика имат такова наблюдение. Една страна с около 5 милиона население, два пъти по-малко по площ от България. И казва, не само имат, ами там участваха в разработването и се изстреляха собствен спътник и се радват да гледат как им расте гората всеки ден. Аз казвам, ние ще се радваме, ако спрем да се съчем гората. Да приключа въпрос на приоритет. Един проект е 80 милиона, другия 30 милиона. На фона на 12 милиарда. И всъщност политиката на едно управление, колкото и розово да се представи от медии, от самите министри и участници в това управление, политиката личи най-вече по приоритетите на това управление. Ако това управление е мислило и мисли за здравето и живота на българските граждани, ако мисли да има прозрачно, ефективно управление, защита на българската природа, модерно управление на всички процеси в България, защита от бедствия, аварии и катастрофи, то може да направи това. Вижте разликата в цените. Над 2 милиарда за саниране, 80 милиона за спасение по въздуха, 30 за център за наблюдение. И намека ви разбрахме. Имаше едни местни избори, заради които не се догледа изпразнения язовир Студена и неволите на Перник с водата. Но вие знаете ли как се гледат това е нивата на язовирите с линии? Или от кмета, или от пазача? Това е смешно и абсурд. Асен Личев, служебният министър на околната среда и водите, е разказвал
в нашия ефир за начина, по който се наблюдават. Всеки ден, всеки час ние можем да знаем нивото на нашите язовири и какво правят вецовете. Това е един събирателен образ на липсата на визионерство в политиката и в управлението. Един хроничен недостатък на българската демокрация. Вие искате от министри с мандат 4 години да гледат в бъдещето след 40-50 години. Посилите ли е това на българския политик и какъв пример може да дадете с вашето правителство, което има два, максимум 3 месеца и обвинявано постоянно заради липсата на време да не прави нищо, даже и да не сменя? Два месеца са пределно кратък период. Ние много добре знаем, че за два месеца това правителство има изключително ограничени възможности. Но аз искам да дам сигнал. Вижте кои хора влизат в това правителство. Влизат млади хора, визионери, решителни. Да, възможно е някъде да се допуснат грешки. Всяко правителство греши. Както казваха, който не работи, той не греши. Но ние в момента имаме много повече нужда от решителност, от амбиция да се направи нещо, от амбиция за реформи. Включвам и най-младия представител на правителството, господин Атанас Пеканов, от Австрийския икономически институт, който, между другото, и това е много важно, работи отдавна по анализ, и то в Виена, на всички тези планове, европейски програми в отделните европейски държави. Това е много важно. Ние понякога се опитваме да правим някаква си наша доморасла политика, някакво си наше виждане за нещата, при положение, че има държави, в които тези проблеми са решени. И ние можем да взаимстваме едни печеливши модели. И можем много по-бързо да се развиваме като общество. Но не го правим защо? Защото това означава да инвестираме тези пари, а не да ги усвояваме в името на партийното окупаване във властта и благополучието на приятелските обръчи от фирми. Това, което аз представих заедно с госпожа Йотова, когато между другото представихме нашата кандидатура на годишния отчет, който е всяка година президентската институция, ние не представихме просто кандидатура. Ние представихме едно послание за нова България. И точно там ние представяме нашите основни виждания как да бъде решен този проблем. Влизаме в поредната, дано да е за известно време последната, влизаме в поредната предизборна кампания и отново ще има всякакви обещания за какви ли не социални дейности, за какви ли не икономически модели. Трябва да е пределно ясно. Най-важната непосредствена национална цел пред България, това е укрепването на държавността. Тя иска решителни действия и минава през честни избори, през неутрализиране на натрупалото огромни ресурси зад кулиси, през утвърждаване на върховенството на правото, пресичане на кражбите, включване на гражданите по-активно в управлението на страната. И това е най-важно към момента, защото ако ние не успеем да постигнем тази важна, непосредствена национална цел да укрепим своята държавност, всякакви нови политически конфигурации, всякакви бъдещи икономически и социални модели ще бъдат обречени на провал, както всички предишни. Ние трябва да изградим здрав фундамент на обществените отношения вътре в нашата страна, на институциите помежду си, между гражданите и институциите, така че върху него вече бъдещите правителства да могат да стъпват уверено и да разгръщат едни прогресивни и социални, икономически, образователни, здравни, всякакви политики. Това не трябва да го забравим и аз като президент съм си поставил тази задача и с госпожа Йотова работим именно в тази посока. И това правителство аз очаквам да направи първата, макар и минимална, но да направи първата крачка в тази посока. От това имаме нужда в момента. Тази крачка беше коментирана от Бойко Борисов на националното съвещание на неговата партия ГЕРБ, като олигархията с нейните капитали ще застане срещу нас. Я да помислим малко за дефинициите. Какво е олигархия? Какво е олигархия? Срастването на властта с капитала. Ами от 11 години кой е на власт? За каква олигархия говорим? Тя олигархията е негова. Негова е олигархията. И в момента
това е пак проблем и тук има един железен закон на олигархията, формулиран още 1911 година от немски социолог Робърт Михелс. Даже после чух някои анализатори, понеже веднъж го цитирах и казват, Радев цитира фашистски идеолог. Не, 11-та година е нямало никакъв фашизъм. Ако той по-късно 19-та година отива и има общи неща като идеология с Мусолини, но този закон е валиден и днес. Това е, че всяка олигархия се стреми, натрупал ресурси, да започне да работи и със следващото управление. Това исках да ви попитам. Олигархията на Борисов, възможно ли е да стане олигархията на Радев? Защото ако Васил Божков натрупа своето богатство в голямата си част по време на управлението на правителствата на ГЕРБ и на Борисов, сега изведнъж е обвинен, че ви подава листчетата с кандидатури на важни административни позиции, които служебното правителство назначава. Дайте ми доказателства за такова нещо, освен някакви сънища, които тук чувам. Началника на кабинета на Бойко Рашков в Министерството на вътрешните работи била учредител на партията на Васил Божков. Прочетох някакви такива писания, доколкото знам, тя изобщо не е регистрирана като кандидат. Да оставим това, няма как олигархията на Божков и на който щете олигарх да стане олигархия на Радев. Ние просто имаме различна ценностна система. Те даже не се пресичат. Моята и тази на предишния премиер. Ако той работил по този начин, между другото, там има едно изкуство всички собствени грехове да се прехвърлят на другите. Аз в такива дебати изобщо няма да влизам. Както казах, моята политика е ясна. Укрепването на държавността. Тя минава през неутрализиране на натрупалата огромни ресурси олигархия. Нека не се представяме, че това ще стане изведнъж. Това са много ресурси. Те са натрупани по незаконен начин. В пълна колаборация с предишните управляващи, защото няма как да трупа олигархията ресурси от друго, освен от публични средства. Това е силата на достатъчно силна политическа енергия от формациите на протеста и обществена енергия, за да кажем, че тази първа стъпка няма да остане единствената. Защото ни 30 години виждаме как просто се пренасочват тези връзки зад паравана, но не се ликвидират. Ние като общество трябва да проумеем, че ние нямаме вече друг шанс. Освен да постигнем това национално единение, политическо единение, така че тръгнем по някакъв нов път. Даже всеки път с болка се съпоставяме спрямо другите държави. Винаги сме на последно място, но ние трябва да търсим причините, защо сме на последно място. Ето, в продължение на това, което казахте, да се поставим с една Румъния, че до 2009 година, до идването на модела Борисов, ние имахме абсолютно сходни икономически траектории с Румъния. Даже в редица отношения ние бяхме по-добре. След 2009 да видим данните. Но тук трябва да сравняваме реалния брутен вътрешен продукт. Не чистия, реалния, този, който е коригиран с коефициента на инфлация. Защото ако не използваме този инструмент на реален брутен вътрешен продукт коригиран, щяха Венецуела и Зимбабве да имат най-висок раз космически в света, поради тяхната хиперинфлация. Но Румъния си депозира плана, националния Румъния, план за възстановяване и устойчивост. Румъния за последните 10 години има близо 50% ръст на реалния брутен вътрешен продукт, нашият е около 30%. При Румъния има възход на инвестициите, при нас има пълна стагнация. При Румъния има превишение през целия този период и след 2009 година преките чуждестранни инвестиции превъзхождат местните спестявания. В България започна обратния процес. Още от 2009 година тази тенденция, 2015, тя е вече абсолютно стабилна в негативен план. При нас местните спестявания превъзхождат значително преките чуждестранни инвестиции. И тук при нас става вече обратния процес на цялата икономическа логика. При нас спестяванията започват да текат от нас, най-бедната европейска страна в Европейския съюз, навън,
което вече е сериозно. И ако тръгнем да изследваме причините, които го правят доста икономически, политически анализатори, сериозни, а не обслужващи властта, ще видим, че причината е в качеството на институциите. Тоест, когато има политически риск от експроприация на бизнеса, било то от държавата или политически и олигархични кръгове около управляващите, когато не могат да бъдат защитени, когато имаме вмешателство в работата на регулаторните органи, когато съдебната система не може да защити тези хора да правят конкурентен, честен, открит бизнес. И когато законодателството тогава се променя част по част. Да, точно така. Когато законодателството е абсолютно непредвидимо, ние виждаме какви са резултатите. Не са в наша полза. Ето, тези неща ние трябва да променим. България има огромен потенциал. България има прекрасни дадености. България има прекрасни млади хора. Честни, почтени. Това, което нямаме и сме нямали до момента, това са адекватни институции, които да дадат възможност на тези хора да разгърнат своя талант тук, в България. Господин президент, първо да кажа на нашите слушатели, понеже разговорът ни е дълъг и той ще продължи до самия финал на предаването, гостува ни президентът Румен Радев, за да му зададем всички важни наши и ваши въпроси. Не искам да оставате с убеждението, че ви вкарвам в режим да отговаряте на нападки, но за да изясним за хората, защото за тях е важно и не би трябвало да остава съмнение. Кирил Ананиев, бивш финансов министър и в вашето първо служебно правителство, каза, че отказал ваши разпореждания да уволни шефовете тогава на НАП и на митниците и е поставил своята оставка преди тези уволнения. Вярно ли е това и защо сте го искали, ако тогава действително е имал разговор за рукави? Аз уважавам господин Ананиев най-малкото заради неговите бели коси. Той е човек на почтенна възраст. Но имах подобен въпрос и снощи на един брифинг в село Руня. И ще кажа пак същото. Внезапният напън на господин Ананиев да се впише като герой, който с тяло брани шефове на агенции, е повече от комичен. Няма да го коментирам изобщо, господин Ананиев. Сега да задам въпроса по друг начин. Ако служебните министри получат персонални задачи от вас, но не са съгласни с начина, по който виждате тяхното изпълнение или изобщо с подобни задачи, могат ли да се чувстват свободни в работата си или понеже сте човека, който ги назначава и който носи отговорността за тяхната работа, ще трябва непременно да се вслушат? Моята професионална работа преди да стана президент се основавала на различни стилове на лидерство. Но най-силният винаги е, зависи от обстановката, колко е критична, но най-силният стил, който прилагам в своята работа, това е делегиране на правомощи. Аз моите изисквания и задачи съм ги дал в началото. Оттам министрите имат свободата как да се подбират екип, как да изпълняват тези задачи. Това е ясен отговор. На протестите през лятото, вие бяхте автора на лозунга „Мутри вън“. Сега, кои мутри трябва да се почувстват притеснени от задачата, дадена на служебното правителство, да се диагностицира истинското състояние на държавата? Първо, след като в една страна, макар и член на Европейския съюз и НАТО, министър-председателят спи с пистолет до главата си, това означава, че има НСО, което да го пази. Това означава, че в тази страна има мутри. След като има шкафчета на управляващи, натъпкани с евра и с кюлчета злато, това означава, че има мутри. Защото, ако това е вярно, тези пари не са от заплата, значи някой трябва да бъде рекетиран, за да напълни това шкафче. След като прокуратура, ДАНС, КФН се пращат да размазват физиономии на неудобни бизнесмени, значи има мутри. Да, разбира се, че при една такава смяна, при едни такива заявки,
тези хора се притесняват. И притесненията им са в няколко посоки. Да не би да изплуват злоупотребите им, притеснение, че ще бъдат отбити от потоците на публичните финанси, където до сега са явно имало гребане, безнаказано. И най-вече да не би да се проведат честни избори. Защото честните избори могат да доведат до една друга политическа конфигурация. Могат ли трите линии на поведение да бъдат парирани? Защото е ясно, че хората с такива интереси винаги гледат да вземат завоя. Това зависи. Това няма как да бъде изпълнено от един човек или от няколко министри. Това зависи доколко ние сме зрели като общество, защото този процес никак няма да бъде лесен. Затова и тези хора в момента надават вой, използват думи като реваншизъм, като диктатура, като чистки, какво още... Даже завладяване на държавата. Да, да. Завладяване на една завладяна държава, да го кажем. Но няма да бъде лесен този процес. Защото, вижте, те, когато се поставиха в позицията на другите граждани, започват да занимават всички с себе си. Изведнъж. Трябва да се избавим от това усещане, че има хора абонирани за властта. Има хора, на които властта им принадлежи по право. И те са страснали със своите столове. Необходими са продължителни и системни усилия от цялото ни общество. Много зависи от вас, медиите. Защото не може да има демокрация и икономически просперитет без свободни медии. Това е категорично. Там, където има свободни медии, има, няма корупция, тя е сведена до минимум, има високо социално положение на всички, има висок социален стандарт. Там, където медиите са смачкани, там има корупция, там има бедност и неравенство. Сега аз не би трябвало да говоря от името на всички медии, но от името на нашата медия мога да гарантирам, че свободата тук е издигната в култ, което може би е причината и да имаме такива неблагополучни ревизии с намаляване на бюджета. Но медиите, лишени от свобода и превърнати в рупори на словословие, в един момент се оказват също толкова любезни рупори и на компромати. Така че онези, които съсипаха медиите, тепърво ще си дават сметка, изпитвайки на собствен гръб липсата на свобода на словото. Да кажем друго, господин президент. Какво поведение очаквате от прокуратурата? Защото като говорихме за онези, които взимат завоя, не можем да изключим и тази институция. Във всеки случай сме виждали как това се случва в периода 2013 година, когато управляваше кабинета Орешарски, главен прокурор беше Сотир Цацаров, а Цветан Цветанов беше подсъдим по няколко дела. От коя прокуратура да очаквам решителни действия? От тази бързата, експедитивната, която дойде в президентството, за да проверява вашите съветници. Как да очаквам решителни действия от прокуратура с оглушително мълчание по отношение на записите, на шкафчетата, на 4 милиарда и половина потънали в автомагистрали без обществена поръчка и без никаква прозрачност? Ние още не знаем как се разходват тези пари? При каква гаранция за качество? При какви гаранции изобщо след строителството? За половин милиард в монтажи, за язовирите по същия начин. За инсинераторите, за апартамент гейт. Но всички очакваме прокуратурата да влезе в своята законова роля. Управляващите до момента са свикнали прокуратурата да бъде гарант за тяхната безнаказаност. Но виждаме всички, че режимът рухва и пред българската прокуратура има сериозна дилема. Или да започне работа в интерес на обществото, или тя ще бъде завлечена от този рухващ режим заедно с него в небитието. Но аз вярвам, че
в България има и то немалко почтенни и способни прокурори. И трябва да им дадем шанс да започнат реална борба с корупцията. Да кажем и тази ревизия на управлението на ГЕРБ. Възможно ли е поради неблагополучията на кратките срокове и на неясните сили, които ще могат да работят в следващия парламент, да приключи като повечето български скандали, всяко чудо за три дни, или има някаква гаранция за необратимостта на този процес? Обществото, между другото, чака отговор на това. Пак ли много шум за нищо? Или наистина сме се изправили на една граница и сме готови да пресечем отвъд порочните си практики? Можете ли вие да дадете гаранция за тази доза почтенност? Така че да не изпуснем шанса политически, както почти изпуснахме икономическия шанс с парите на Европейския съюз по плана да се възстановяваме и модернизираме. Първо да уточним някои неща. Нито от мен, нито от служебният министър господин Янев, нито от министрите е произнасена думата ревизия. Ревизията е ясно установена законова процедура с ясни механизми. Илюзия е да си мислим, че за два месеца може да се направи ревизия, както е по закон, на едно 10 годишно управление. И то с богата база, която да бъде изследвана. Но това, към което се стремим, трябва да бъде откритост. Много е трудно в момента да се постигне тази откритост дори в една благоприятна административна среда. Защото това е огромна по обем дейност, която трябва да бъде проверена. А вие знаете, че още от миналата, от лятото на миналата година, откакто започнаха протестите, вървяха и различни сигнали за изнасяне на документи, за унищожаване на документи, за подправяне на документи. Но това е ясно като задача. Всеки министър в рамките на своята дейност, ако открие такива сигнали, те трябва да станат публични. Между другото, документи. Дори ако прокуратурата не се е заинтересува от тях? Знаете ли, когато в САЩ въвеждат така наречения public hearing, методът на публично изслушване, когато се явяват и двете страни. Не, разбира се, в този вид, който го видяхме в българския парламент, на активно заглушаване с приемите на африканско племе. Тропане, викане и така нататък. Тук се иска един спокоен дебат, но базиран на документи. И това очаквам да стане от служебното правителство. Ако се установят такива документи, да бъдат поканени бенефициенти на големи кредити, да речем, от Българска банка за развитие. Фирмите, които строят магистралите и ремонтират язовирите, да заповядат, да ги видим. Вие виждали ли сте лицата на тези хора някога? Да им преброим багерите. Не, да дойдат. Това са нашите пари. Българите имат право да знаят кой оперира с техните пари. Ето, крупните, да речем, бенефициенти на Българската банка за развитие, която по закон е банка за развитие на малки, на средни, на фамилния бизнес. И да видим тези хора, които са вземали стотици милиони, да дойдат, да седнат и да разкажат в какво точно са ги влагали, как те допринасят за нашето обществено и икономическо развитие. Другия комичен случай, автомагистрали наймали хора и техника. Представете си, за да строят магистралите. И така се прави. Понеже инхаус процедурата, тя се изчерпва. Тя приключва между АПИ и автомагистрали. И понеже нямат вече право на следващо възлагане, наймат си хора и техника. Ми да дойдат тези фирми, от които наймат хора и техника, с които са сключили някакви договори. Ние не знаем какви договори са сключили. Ние не сме ги виждали. Те упорито отказват. Аз от две години им казвам, ето, заповядайте, пуснете си на сайта договорите, пуснете си критериите, по които остойностявате труда и найма на тази техника и на тези хора. Нека собствениците на тези фирми, дали са явни,
дали са поставени лица, но да дойдат, да седнат, да ги видят хората. Ние трябва да знаем в тази страна, когато се касае за публичен ресурс, кой го харчи? Да му видим лицето, ще как го харчи? Ще ни ги покаже ли служебния министър на регионалното развитие? Е, те няма да дойдат, нали? Ако дойдат, още по-добре. Ще дойдат сигурно подставени лица, но нека дойдат. Един спокоен разговор, разбирате ли? Може истината да е друга. Нека я видим. Нека се сложат от едната страна договорите, платежните. Нека от другата страна се каже какво и как се работи срещу тези пари. Дали са изплатени авансово, дали има още пари, които са от тях, без да е свършена работа, строили са без разрешително за строеж, как е, се движат проблемите с отчуждаването, с ВОС и така нататък. Нека знаем просто, кой ще носи гаранция? Ако наймат хора и техника, просто трябва да го проверим. Излиза, че автомагистрали трябва да носят гаранция, т.е. ние с вас, защото те нямат мощността да строят. Те нямат никакъв капацитет да строят. Осветляване и проветряване ще има много сериозна нужда от това. Понеже ни остават малко минути, вие бяхте обвинен, че насаждате недоверие към изборите и тяхната честност и легитимност преди месец април. Сега, когато назначение от вас служебен кабинет ще трябва да ги прави при прясно променен изборен кодекс, имате ли някакви притеснения, че вота може да срещне такива промени, че да се наложи да бъде касиран или поне да не бъде признат от много от участниците? Първо, това са отново спекулации. Никога не съм насаждал доверие в изборния процес, но съм посочвал винаги, аз съм организирал няколко пъти настойчиво публични консултации при мен, с всички компетентни органи, с партиите в парламента, ангажирани с изборния процес. Но съм посочвал негативите и сме дискутирали тези негативи в нашите избори, които заедно да отстраним. Това не е насаждане на недоверие в изборите, но има неща, които ние наистина трябва да превъзмогнем. С различни механизми, с законови, с технология, с организация, прословутите машини да вземем, за пример. Тук сто пъти ни се посочва как Холандия била изхвърлена машините, как Марк Рюте е казал, изхвърлете ги. Аз също съм говорил с Марк Рюте. На два пъти. Но дайте да сравним Холандия и България как правят избори. Защо там са изхвърлени машините? Защото при избирателна активност на няколко последователни избора в Холандия, Нидерландия, да сме по-точни, при избирателна активност около 80%, изключително висока, недействителните бюлетини са под 0,5%. В България при 50% избирателна активност средно, ние имаме около 5% недействителни бюлетини. Това означава, че губим цяла една партия да влезе в българския парламент. Това означава изкривяване на вота на българските граждани. В Нидерландия едва ли ще видите в YouTube, той в момента го има при нас, но там няма да видите видеозапис от конференция областна на една партия, доскоро управляла България, където областният координатор дава инструктаж как да се произвеждат недействителни бюлетини и посочва от кой да черпят богат опит. Нито депутат от управляваща партия изчували с бюлетини. За това ние се принудихме явно да търсим технологични решения, защото да не продължаваме нататък. Как се броят бюлетини, как се отчитат, как се вписват изборните протоколи, с какви грешки, с какви ужаси по тях. Това всичкото се елиминира с машините. Не казвам, че това е най-доброто, но ние сами се докарахме до там, да даваме пари, за да повишим по някакъв начин честността, да елиминираме по някакъв начин, и то се показа на тези избори, където се гласува с машини, на недействителните бюлетини и още едно нещо, което не се вижда на пръв поглед, но машините допринасят изключително много за намаляване на контролирания вот, защото когато вотът ти е контролиран, ти трябва да се отчетеш как в тъмната стаичка си снимаш с твой телефон твоята си бюлетина и после показваш. А тук вече контролираният вот не играе, защото
ти си зад едно първанче и всички виждат. Ти не можеш да си изкараш телефона и да кажеш, абе, ето как гласува. Новата Централна избирателна комисия беше създадена с мъки и политически скандал. Имате ли доверие в нейния капацитет? Понеже я назначихте според промяната в изборния закон. Разбира се, тук няма да влизаме в обясненията. Вие ли ги избирате тези хора или само ги назначавате, предложени от партиите? Мисля, че минахме през тази разправия, да, която пак се насаждаше с внушение, че аз ги избирам. Не, аз не избирам и не посочвам никой от тях. Посочват ги партиите в парламента. И искам да ги поздравя този път, защото партиите в 45-то Народно събрание посочиха стойностни професионалисти. И аз съм убеден, че на базата на тези хора, които посочиха и за които аз издадох указ, и разбира се, имах публично изслушване, беседа с тях. Това са хора с опит, това са хора с мотивация. Аз се надявам да използват опита си ползотворно, да се обединят и да ни допуснат сега политическите вмешателства да вкарат поредния раздор и в ЦИК. Но тези хора имат капацитета, имат амбицията да проведат едни наистина добри избори. Ако не им се пречи. Да минем през външнополитическите теми. На всички страхове, че ще смените курса от евроатлантическия на управлението на ГЕРБ към Москва. Видяхме, че външния министър служебното правителство прие съвсем плавно от Екатерина Захариева работата. Защо ви е страх да произнесете думата Русия? Каква беше тази работа с декларацията от форума на Б9? Заблудихте ли обществото? Това политическо мошенничество ли е, опит за политическо мошенничество ли е, както каза Даниел Митов? И тук ще цитирам думите му. Ако ви се даде възможност наистина да влияете върху външната политика, пак ли ще иде да се лигави на Путин? Ами, господин Митов сигурно още го боли, че не го допуснах и не издадах указ да стане посланник в Румъния. Но да оставим тези негови лични драми и болки. Знаете ли, учудващо е, че след 10 години, в които ти всеки месец си ходил в Брюксел на съвет на Европейския съюз, всеки месец си участвал там, и след 10 години, цитирам тук и критиките на бившия премиер Борисов, след 10 години да не можеш още да не ти е ясно що е то Европейския съюз, що е то НАТО, какви са форумите вътре в тях и форматите, как се изработват резолюции, как се изработват декларации, как се ревизират, как се приемат. Това е жалко и когато казваме, че България не се чува гласа в Европейския съюз, че България не може да реализира своя потенциал като пълноправен член на този Европейски съюз, трябва да търсим там причините. Сега не искам да ги анализирам. Може би са проблеми на някаква езикова бариера и така нататък, но ние стигнахме до там. Няма какво да добавя тук. Абсолютно неразбиране, манипулация на факти и аз съм си дал много ясно моята оценка. И по отношение на Русия, и по отношение на националната сигурност, че там компромиси са абсолютно недопустими и трябва да се преследва всяко вмешателство в нашата национална сигурност. Но трябва да е ясно едно. Кой представлява България в Европейския съюз и кой взема отношение? Този, който представлява България в Европейския съюз. Той взема и е част от колективните позиции, колективните решения. И е... как да ви кажа, тук тези крясъци, че съм имал недопустимо крещящо мълчание
по отношение на руските шпиони. Не, да, не осъждате руски шпионаж в България и други страни от Европейския съюз. След като при положение, че си пуснал руските агенти на техните служби безнаказано години наред да тровят български граждани, да взривяват наши складове с военна продукция, както твърдят ДАНС и прокуратурата, да се прикривал техните действия, да се допуснал огромен пробив в националната сигурност, защото не си реализирал политиките за организация и контрол върху достъпа до класифицирана информация. Пет български граждани, четирима офицери са уличени в това нещо. А службите, пряко подчинени на теб, са отговорни за организацията и контрола върху класифицираната информация и издаването на допуск. При това, след като си платил неимоверна цена за Турски поток, незнайно как формирана, платена с наши пари, без да се ни питал, след като лиши България от огромни такси, които се дължаха по договор от Газпром, от Трансбалканския газопровод, след като позволи Газпром да завземе всички входно-изходни точки на тръбопроводите, които минават през България, и цялата ти концепция за Балкански поток се изпарява. След като допусна по най-елементарен начин България да закупи арбитража и да плати огромни пари заради Белене, след като години наред допускаш Лукойл да не плаща никакъв корпоративен данък, да твърдиш подобни неща е върха на наглостта. Добре, завършваме, защото изтекоха минутите. Не, че успяхме да отговорим на всички въпроси, но аз се надявам, че ще имаме и други срещи в ефира на Българското национално радио, програма Хоризонт и неделя 150. Специален гост ни беше президентът Румен Радев. Това е финалът на нашето предаване. Уважаеми слушатели, приятна неделя. Ви желая екипът ни Антон Пиперов, Светослава Кузманова, Татьяна Иванова и Диана Янкулова.